Казвам се Христомил Делчев и съм на 40 години. Женен съм и имам дъщеря. Работих 12 години в държавната администрация, макар че заплащането, което получавах, беше мизерно и едва оцелявах, но имах чувство, че помагам на хората. Работих по заместване на местото на колежка, която излезе в майчинство и замина за Канада. В един момент моите началници не ме харесаха и решиха да ме освободят от работа, като в продължение на половин година оказваха натиск против мене и се опитваха да ме принудат да напусна доброволно. След като не се подадох на натиска, те постъпиха така, че чрез майката на моята колежка, която е в Канада, изготвиха неистинско писмо, лъжливо, с което тя заявява, че ще се върне на работа в администрацията, въпреки че тя нямаше намерение да се връща отново в България. Държавните служители нямат разписан текст в Закона за държавния служител, който да регулира колективното им трудово договаряне и те не могат да бъдат защитени ефективно по този начин. След като ме уволниха от работа, се посъветвах с жена ми, обсъдихме какво да правиме и решихме да не отнасяме случая в съда, въпреки че може би щяхме да спечелим делото и да ме възстановят на работа. Но реших да не вода война, в която мога да спечела само една битка, защото дори да ме бяха възстановили на работа, моите началници щяха да положат всички усилия и да работя при ужасна среда, в ужасни взаимоотношения с ръководството, а и щяха да намерят начин, по който пак да ме уволнят. Така че нямаше смисъл да представям случая си пред съда. Бях около 10 месеца безработен след това и ми се отдаде възможност да работя в синдикатите, като се опитаме да въведеме колективното трудово договаряне на всички държавни служители, защита на от които се ползват трудещите се в Република България.